доволни ли сте това, което? Аз мисля, че показахме ми добра игра и можехме да вземем трите точки. За съжаление, ние успяхме така да използваме добрите шансове за гол. Как ще коментирате изгонването на Дани Златков, втори жълт картон? Щом съдията е решил, не искам да коментирам съдийските решения. Мога да коментирам само играта на нашия отбор. Как ще коментирате обвинението срещу Ботев, който ще играл уреден матч пред всичко? Този въпрос също е малко несериозен. То се видя. Казах, че не изпълкома. Без значение. Всеки има право на мнение. Аз мисля, че показахме, че всичко е редовно и нормално. Несериозно се твърдят начини и не ценим труда на нашите момчета. Несериозен въпрос. Аз просто казвам, че член на изпълкома, как толкова ситуация. Кой е Златен? Няма смисъл да коментираме излишни. За мен това е много несериозно. Благодаря.